Това цялата панорама. Поне до тук това е част от Брацигово, циганската махала. И трябва да ви кажа, че трябва да отидете с подходящи обувки на планина, както предполагам ви е известно. Леко дали поради това, че кубинките могат да ти спасят живота, едва ли не. Заложих на тях. Откъм надежно смятам, че не съм се излагал, но откъм тежина леко се прекарах. Писано ми едва ли не да варя камерата за постоянно, за да мога да ви запозная с представители на местната флора и фауна. Тук виждате два коня, пасящи си напълно свободно. Ето, може да се приближим до тях с зума. Може да направим крачка 2 напред. Само внимавайте, защото поради гористата местност, която съм, можете лесно да паднете. Ето. Няма и 15 минути от началото на моя преход и вече съм в гората. Хващам в момента някаква кози пътека. Напълно не знаеш къде ще ме доведе, но все пак имаш някаква представа в гората. Следващо включване след малко. Преход. Включване. Търсих по-добро място, за да се измъкна от тези нахални клони. Да, вече сега може да видите сградата на библиотеката, както и костницата на загиналите войници в борбата за национално освобождение. А сами виждате цялото великолепие на мястото, наречено Брацигово, в долината. А пък аз се намирам в гората. Застана съм на някакъв камък и се опитвам да снимам, що го да е нормално и стабилно. Да. Все пак смятам, че успях да ви възнаградя, както и мен си, с добро зрелище. Времето е перфектно за туризъм. Установи, че говоря много по-добре, когато LCD екрана е измъкнат. Да, сега съм се запътил нагоре. Може да видите пътеката. Като трябва да се отзова някъде там, след това по Римския мост да сляза под и Розовската река, да обиколя този хълм, може да го видите в по-близък план, обикаляне на хълма по реката и след това връщане по пътя от към Пещера. Да, някъде тази бяла фабрика като ориентир. Това е фабриката за минерална вода. Чак надолу към моята отправна точка, именно там някъде. Следва преход. Така не съм по-добре. Такси не успя да се сдържа и да не ви покажа така наречената Каменна река. Една от реките понеде. Сигурен съм, че ще мога да се отида нагоре. Така. Сега да видите къде съм. Някъде по средата, по-скоро в началото на Каменната река. Брацигово се вижда в далечината. Да. Това е сградата на поща, която виждаме в момента. Разпознах я. И продължаваме. Действително, доста надолни пътеки извървях и затова застоява ли начин на живота или факта, че
Не съм се катерил по планините от месеци. Ме направиха да се задъхам след няма и 200-300 метра преход. Затова има удобни скали с мъх, където можете да поседнете или да си сложите багажа. И след това се продължава нагоре. Гол съм до кръста. Не очаквах, че ще е толкова трудно. Това е планината, зад която трябва да отида. Вижте добре. Обаче не знам дали небето се вижда. Мисля, че точно към големия дъжд отивам. Слънцето прави някакви зачатъци да се покаже. Знам, че е грешно така да се снима. И аз си мисля, че трябва да съкратим леко пътя и да мине през черешовите градини. И след това продължаваме по маршрут. Град Пещера. Използвам докато имам хубав изглед и ви оставям да видите. Ето цялото място, където съм. Черешовата градина. Нищо не се вижда толкова добре, понеже снимам само клоните, обаче за да добиете представа малко или много. Едва ли не, че наистина трябва да си кацна на едно дърво, за да увиш всичко, което може да се предложи в максимално добра картина. Не знам колко се вижда и все още не мога да фокусирам както трябва с камерата, но поне малко или много имате представа. Ето. Отново Брацигово в далечината. При ясно време ми струва, че тук можеш да видиш дори Пазарджик. Максимален зум. Не знам това колко километра е в далечината. А пък натам съм се запътил аз. Зад близкия хълм. Точно някъде на 11 часа, където сочи стрелката на часовника. Ако си я представите на кадър, натам съм се запътил и аз. Третия път в рамките на няколко минути, когато съм вадил камерата, за да снимам и да ви показвам неща. И то главно от пътеката, по която се движа. Постоянно ти изникват панорамни гледки. Ето, поредната. Чудесия в черешова градина. Наоколо само един автомобил мина. Ето тук. Специално направено за черешите. Или пък като някаква крепост. Нищо чудно. Зида е стабилен. Сега пък едва ли не установих, че трябва да видите точно по какъв път се движа, за да добиете малко или много представа за пейзажа. В момента съм в черешовите градини, Адриановата стена, така успях да я нарека, и се придвижвам към шосето, защото много голям облак, както виждате, е над мен. Затулива и слънцето и всичко. Така че малко или много гоня време в момента, търсейки пътеката. Така че виждате сами какво става. Търся пътеки на животни или пък на хора. Ето тук едно много приятно пътче сред черешовата градина.